В момента дупката заема една трета от тротуара, като след всеки дъжд продължава да се разширява и да става по-дълбока. Хората от блока обясниха, че пропадането е започнало преди няколко месеца. На същия тротуар е имало и разбити колчета. Жалба правихме и те пратиха, опраха колчетата, обаче друга бригада е била с тези работи, с дупката. Сега чакаме другата бригада да ги оправи. Ама, сигнализирали си? Да. Ние се особни с втория сме намотка всеки ден, сега са толкова голям. Отдавна е. Първо правиха колчета, ти били едни специалисти, а тук други специалисти. Обадихме се в общината за пропадането. Оттам поеха ангажимент да запълнят дупката и да извършат ремонт.